И здравейте хора, аз съм Бурмата БГ. Днес ще взривим това мега голямо TNT. Шегувам се. Ще взривим ето това всичкото. Защото един забрахме името ми каза, че е много малко в миналия епизод, мисля. И за това всичкото ще го взривим. И почваме. Сигурно ще ми забие телефона. Ама да, заби ми. Ето това се вика мега голямо TNT. Ето това. Чуйте го. Даже ми заби. Не мога да се вличам. Добре хора, мисля, че видяхте какво е голямо. Нека да видим, защото така бъгна. Ми сама на то сигурно от новото Майнкрафт, от новото TNT-та. Това почти 5 минути го направих. Защото знаете, че няма форма и затова само слагах. Е така. Само да ми зареди. Така. Знам, че не е големо, ама защото тролих малко. Та... Нека да видим какво станало. Я. Леле, не, пак ще ми бъдне, не. Не, моля те, не. Пак ще ми забиеше мисълна. Да. Вижте за какво става дума, хора. За какво става дума. Всяко това не ми кажете, че е много. Вече няма да правя такива видеа. Ама това вижте какво е. Примерно сега мога да само да качвам такива. Ма вижте кой е. Даже пак ми заби. Добре. Надявам се това клипче да ви е харесало. Ако е така, харесайте го, споделете го и чао.